очакване на резултатите от избори 2011, след представяне на програмите и платформите на реалните кандидати, ние търсим позицията и визията на младите българи за бъдещето и развитието на икономиката на страната, анализираме и акцентираме върху конкретните предложения на младите, образовани и способни хора. Как те виждат развитието на икономиката, къде според тях трябва да бъдат вложени най-много усилия и инвестиции, предстои да разберем това конкретно за област Пазарджик, обект на предстоящия коментар в студиото днес. Областта се намира на юг от Стара планина и на север от Родопите. Разнообразният релеф е предпоставка за развитие на агрикултура и на туристически услуги. Най-важните природни ресурси в областта са горите, водите и минералните извори. Тук се намират и най-големите залежи на медни руди в България. С още важни данни и анализ на икономическата статистика за областта днес в студиото ще се представи Валентина Герасимова, мениджър проучвания и анализи към CNews. Здравейте, добре дошли. Визията на младите българи тук в студиото ще представи Димитър Митев, студент по политология, който освен ясна визия има и позиции за това как вижда бъдещето на България. В частност сега ще разгледаме и мнението му за региона Пазарджик. Първото нещо, което така ми се иска да споменем, е икономическото състояние на областта. За това ще отправя въпрос към вас като така от анализаторската част на страната. Каква е ситуацията в Пазарджик, независимо дали след изборите на 2011 стари или нови управляващи ще поемат властта, какво ще заварят те? Област Пазарджик се намира в Южен централен район. Той е един от най-добре развитите райони. По принцип, общо за целият район, приносът на района към брутния вътрешен продукт на страната е около 13%. Което съпоставено с другите области в България е доста високо. Високо напред. Точно така. През областта минава и транспортен коридор Е-80, който свързва Западна Европа с Истанбул. Това е една предпоставка. Магистрала Тракия е част от този транспортен коридор. Да. Това е също една добра предпоставка за доброто икономическо развитие на тази област. Други от характеристиките на област Пазарджик са близостта и до големите градове, до София и до Пловдив, разбира се. От София стои на 100 км, Пловдив 30 км. Всичко това е свързано с развитие на инфраструктурата и с възможността на хората да мигрират, чисто да работят, мигрирайки по-скоро. Тоест хората се живеят, примерно в Пазарджик, работят в съседни градове. В Пловдив и София, съответно, Пловдив, което София, го позволява. Да. Медни руди, панагюрище, малки количества злато и сребро, олово и мрамор, многобройните минерални извори са най-малка част от икономиката на областта. При наличието на тези ресурси се очаква едно много високо икономическо равнище. Димитър, сега въпрос към теб. Мислиш ли, че областта успява адекватно да използва тези природни ресурси? Смятам, че има три аспекта основни икономически за област Пазарджик, приоритетни, които вие също посочихте, а това са именно металодобиването, металопреработването в Панагюрище, минералните води, това са Брацигово, Ракитово, Велинград, разбира се, т.е. туризъм, така наречен, и също така би трябвало да отбележиме, че Пазарджишка област е там, където се е зародил българското национално освободително движение. Това са Батак, Стрелча, Панагюрище. И може би от образователна гледна точка и за младите хора, те по-често трябва да бъдат развеждани из този район, който е фактически съвременната история на България. Изключително важна роля има този регион. Тоест, пак акцентираме върху туризма, на който ще се спрем след малко. Сега ви предлагам да обърнем внимание на това, че в област Пазарджик живеят близо 4% от населението на България, както и в повечето други области. В Пазарджик се забелязва спад с 5% спрямо 2009 година на населението. Съотношението между градове и села е 62% в полза на градовете и 38% на 100 в полза на селата. Тенденцията продължава и тук за обезлюдяване. Какво според вас професионално като анализатор и към въпроса и към теб, Димитър, трябва да се направи в тази област, за да се спре обезлюдяването на селските райони? И това е обща тенденция в цялата страна. Това показват данните от преброяването всъщност тази година. Един от пътищата, по който трябва да се тръгне, е модернизиране на селското стопанство. И така, че думата фермер да бъде нещо, с което хората се гордеят, а точно в област Пазарджик има добри условия за развитие. Климат и почви са доста благодатни в това отношение и се предоставя добра възможност да се развиват модерно селско стопанство. Не само оранжерите, с които е известен град Пазарджик. Да. Освен това, там е най-големият производител на ориз, е всъщност областта.
Тоест, инвестициите трябва да бъдат насочени основно към развитието на селското стопанство. В модернизиране, да, за да се върнат хората, да има интерес. От друга страна, младите хора търсят забавление, развлечения. Това трябва също да се наблегне. Веднага ще попитаме младите хора, представител на именно образованите млади и способни хора. Тук е Димитър Митев, студент по политология. Димитър, каква е твоята позиция по темата за обезлюдяването на селските райони? Аз смятам, че трябва по-скоро да се наблегне на селския туризъм. Интересно. Наскоро в списание Економист четох една статия за така наречения здравен туризъм и България там е поставена на 6-то място по перспективи от 60 изследвани държави за развитие на такъв туризъм. Тоест, това значи да идват чужденци в България с цел лечение, с цел доболнично лечение, както знаете, в България има много санаториуми, много минерални извори. Отделно друг интересен факт е, че четох, че една руска агенция един вид агитира руски пенсионери да се заселят в България заради благоприятните природни условия и беше изтъкнато, че България е една от страните с най-много билки на квадратен метър площ. Така че за мен е бъдещето на този регион и там, където трябва да се наблегне и младите хора могат да бъдат ангажирани трудово, това е именно селският туризъм и Велинград е най-голямото доказателство за това, как може да се развие добре този отрасъл. Така е, като заговорихме за млади хора, тук е много важно да споменем и каква е ситуацията относно работната заплата в областта. Каква е тя на фона на средната за страната? Средната заплата е 531 лева през месец юни, поне данните на НСИ показват, в област Пазарджик, да, което спрямо страната е горе-долу колкото средната, за региона 551, докато за страната е 629, т.е. тя е доста по-ниска от средната за страната, но за региона си е съвсем в рамките на нормалното. Една от населените места в региона Велинград се откроява не само на картата на област Пазарджик, но и на България като един от най-добре развитите балнеокурорти у нас. Става дума именно за Велинград. Като така доста активен представител на туризма в страната. Не е странен фактът, че именно Велинград е лидер по брой средства за подслон и места за настаняване в област Пазарджик. Не едноименната община Пазарджик, а именно Велинград е лидер. Легловата база на област Пазарджик се явява 1/5 от националната, като и тук приносът на община Велинград е най-голям. Наблюдава се също, че региона разчита предимно на вътрешния туризъм. Само 7% от приходите от нощувки се оказват, че са от чужди граждани. Доколко тези данни стимулират трудовия пазар в областта? Сега въпрос към Димитър, който така има доста ясна и конкретна визия относно селския туризъм. Как ще коментираш тези данни? Това за пореден път показва, че България има невероятни природни дадености, за което обаче много малко от чуждите държави знаят. И това нещо трябва да се рекламира, трябва да се развива. Разбира се, има органи, мисля, че има агенция по туризма. Това е работата на тези институции. Просто да се популяризират природните дадености и забележителности на България. Цветна металургия, вино производство, селско стопанство, туризъм, това са отраслите, които могат да бъдат развити в тази област. Обсъдихме го, но нека да кажем и няколко думи за винопроизводството конкретно. Има ли перспектива за развитие на този сектор в област Пазарджик, според вас? Би трябвало да има. Отново стигаме до въпроса за модернизацията и за нови насъждения в тази област, защото има много добри предпоставки като природни дарености, климат, почви, които предполагат добро развитие на лозя, но старите насъждения трябва да бъдат заменени с нови. Това предполага нови сортове и въобще модернизиране в тази област. Нали, като се тръгне от основата, от суровината и се мине представеното винопроизводство, на което ние вече имаме добри примери. Мисля, че може да се заложи на това. Малкият стимул на малкият и среден бизнес ли е основен инструмент за привличане така на инвестиции в региона и развитие и раздвижване на икономиката? Малък и среден бизнес ли е акцента в този регион на страната? Да, защото големите производители се знаят кои са. Те вече са укрупнили каквото са могли да укрупнят, така да се каже. Но има много добри условия за развитието точно на малкия среден бизнес и за развитието на устойчиво и за полагането на устойчиво развитие в тази област, защото малките стопани могат да произвеждат и да получават заеми, само да намерят начина
и механизъм, по който това да стане. Да. Ще им бъде помогнато. Когато споменаваме механизъм, не можем да отчетем факта, че напоследък евросредствата и усвояването им са една изключително актуална тема, особено по време на избори 2011. Какво сочат данните и анализите за област Пазарджик? Доколко областта и администрацията успява да усвои тези средства? Ние имаме данни за цифрите, които областта е усвоила по оперативните програми. Те възлизат на 96 милиона лева до сега, което е една много незначителна част на фона на всички, които са отпуснати за България, около 1%. Тоест има още какво да се желае в тази насока. Димитър, като представител на младата и активна част от населението, ти би ли използвал тези евросредства, къде би ги инвестирал, ако имаш тази възможност? С други думи, ако сега си в управата на област Пазарджик, къде би насочил тези пари? Както вече казахме, металодобива и металопреработването е един основен ресурс на областта и смятам, че там на предприятието Асарел Медет инвестицията е доста удачна и хората в Панагюри ще получават едни много над средните заплати за региона. Ти имаш конкретно данни? Да, мисля дори, че Асарел Медет е едно от предприятията, което за миналата година регистрира една от най-големите печалби за целия Югоизточен европейски регион. Друг проблем, свързан с европейските фондове, както в цялата страна, че 3-4% от земевладелците и стопаните получават около 60-70% от всички средства за земеделие. И именно трябва да бъдат насочени помощите към по-малките стопани и преработватели, които фалират и фактически не издържат на натиска на големите земевладелци. Нека да обърнем внимание сега по повод и еврофондове и средства към чуждите инвестиции в региона. Колко са те, според вашите анализи и данни в област Пазарджик? Да. Има ли такива, в кои сектори? Основно предполагам са тези, които споменахме до сега. Промишлени, аграрни инвестиции. Можем да обобщим с няколко думи все пак. Да, аз иска да намеря точните цифри за чуждите инвестиции, които сме извадили към 2009 година. Но цифрите, ако искате след малко, сега отправям въпрос към Димитър. Димитър, твоите три топ-3 приоритета за област Пазарджик, какъв е твой съвет към управляващи, които ще наследят властта в Пазарджик? Както вече казахме, три пъти ще кажа туризъм. Това е за мен перспективата. Това е основният призив на младите българи, представител на тях, способни и образовани, именно Димитър Митев, който е студент по политология. Много ти благодаря за включването, Димитър. Успяхме ли да намерим данни за чуждите инвестиции? Да, значи поне по данни на НСИ, чуждите инвестиции в област Пазарджик към края на 2009 са 263 милиона евро, което е около 1,3% от общите инвестиции в страната. Това отново е твърде малко, нали, като относителен дял на областта спрямо страната. Но аз тук бих добавила нещо към колегата политолог. Разбира се. Инвестиции не само в туризма, защото този туризъм трябва да се издържа от нещо и трябва, нали, да се произвежда нещо, за да се подпомага този туризъм. Така че инвестиции в машиностроението, в производството и въобще в преработващата промишленост, за което вече стана доста дума за Асарел Медет, са също една от необходимостите. И пак да кажа, има интересни сфери в област Пазарджик, които предполагат, че могат да бъдат обект на нови инвестиции. Това са маслодайните култури. Да, казах вече за селско стопанство, говорихме за винопроизводството, дърводобива и производство на хартия също са един от структуроопределящите отрасли в тази област. Близостта на града, съответно до големи други областни градове, позволява развитието именно. Да, има много добри транспортни връзки и добре изградена инфраструктура. Един от минусите, може би, на областта е липсата на висше учебно заведение, което се компенсира, нали, с близостта на големите градове, но все пак би задържал младите хора повече. Какво според вас е така много важно да се фокусира, ако предположим, че има възможност за изграждане на висше учебно заведение, какво би трябвало да акцентира това училище, върху какво? Мисля, че би трябвало да се съсредоточи върху аграрния бизнес. И, да го развива, и сега има един учебен център, да, но това е нещо, върху което трябва да се съсредоточим. Валентина Герасимова, менеджер проучвания и анализи към CNews, и Димитър Митев, студент по политология, за бъдещето и визията им професионално и от гледна точка на способните и млади хора. Относно област Пазарджик се спряхме сега. Вие останете с програмата на България On Air и избори 2011.